трябва да поговорим малко за нормалното. Това, което се случи около Петрохан, много хора смятаха, че то не е нормално, други хора смятаха, че е нормално и ти не си нормален, ако не си толерантен към това нещо. Аз бях наречен тесногръд шоп, бях наречен категорично най-отблъскващия българин, бях наречен допринасящ за радикализацията, бях наречен любимото ми, което сега ще ви прочета, ограничен в материалната си черупка с мания за реализъм. Заради... това беше много добро, между другото. Един ден ще си ги принтирам и ще си ги закича на медал, така както прави видеа да седят гордо тези определения. Това, което обаче аз говорех, беше едни така много меки дори неща, за това, че намирам, че има нещо ненормално в този случай, че има някои неща, които просто не са нормални в това, което се е случвало. И реално ние може да видим че не съм само аз този, който го смята това нещо, между другото. Много хора също смятат, че не е нормално. Обаче същевременно това в Петрохан се е случвало години наред. Години наред. Защото много пък други хора са приели, че това може би е нормално или може би трябва да са толерантни към каквото и да се случва и просто не са погледнали вътре в това, което става. Майката, която интервюираха в Дневен ред Миролюба Бенатова и Генка Шикерова, тя също е считала, че това до някаква степен е нормално. Тя го извинявала, дори когато сина и е казал, примерно, че някои неща там не са нормални, тя го е приемала. Толерантност, нали? Безкрайната идея, че всичко може да бъде нормално, че всичко може да бъде прието, че няма никакви граници в нашето общество. Да, обаче социалните табута, обществените норми, това, че ние приемаме някои неща за нормални, то трябва да съществува, за да може да функционира това наше общество. Природата ни е дарила с инстинкт. На английски го казват pattern recognition, на български може би най-точният превод е моделиране. То е, че ние може да видиме нещо и да си създадем един модел на поведение от него. Тоест, ако нещо кряка като патица и ходи като патица, то най-вероятно е патица. Това е английски израз, който ми е много любим на мене. Това значи, това е един такъв инстинкт, който ни е дарен от природата или от Господ, или както и да решите, и ние трябва да сме изключително арогантни, за да започнем да го отричаме, да почнем да си мислим, че ние знаем по-добре от природата, ние знаем по-добре от Господ. И това, че нашия инстинкт ни крещи, че нещо е ненормално, че това е един мъж, примерно да вземе едно 10-15 годишно момче и да го заведе за една година да го гледа в чужда държава, далече от родителите му. Това на нас всеки от нас, между другото, ще получи усет, че не е нормално. И ние трябва да сме безкрайно арогантни и да кажем, не, природата греши, това е нормално, защото аз така съм решил, защото аз така мисля. Тези идеи, те стоят в основата на цивилизацията, защото ние съществуваме като едно общество, защото сме приели някакви социални норми, някакви табута. Те са очевидни и между другото ще ви дам пример как те се налагат и създават обществото. И вижте, аз не съм толкова тесногръд шоп, както ме нарекоха. Аз съм пътувал, аз се интересувам от другите култури, изпитвам някакво любопитство. Религията ми е една така любима тема, чета много за нея, чел съм Корана, чел съм разни други религиозни книги за хиндуизъм, за шаманизъм, за будизъм. Добре съм запознат с тази култура, интересно ми е източното. Приемам го до някаква степен. И също така България, в крайна сметка, да, европейска, православна, християнска държава е, но ние сме и кръстопътя между изтока и запада. Нормално е у нас да тръгват тези идеи малко повече. Това е напълно нормално, приемам го. Това, че някой вярва в духовното, това, че някой има някакви идеи като прераждането, като там будистските истории, езотеричните истории на будизма, които са. Окей, това не значи, че ти си престъпник, не значи, че ти имаш психическо разстройство, че ти имаш някакъв психически проблем, не значи, че трябва да бъдеш сложен в лудница. Аз това го приемам и дори между другото ще защитя някой, ако друг каже, той е будист, значи той е изперкал, примерно. Не, това не е вярно, абсолютно не е вярно. Един случай на някакъв полудял човек като този, за който става въпрос, примерно, не значи, че всички други са полудели. Обаче също така, това, че ти познаваш някой, примерно, който се занимава с будизъм и който е прекрасен, стабилен, нормален човек, това не значи, че автоматично всички будисти са нормални и като видиш нещо, което ти се откроява на очи, ти автоматично трябва да го подхвърлиш, защото си видял някой, който същия, обаче той пък е много добър. Примерно, сега пак ще кажам конкретен пример. Много хора се възмущаваха, ти примерно това виж го, че е луд, значи всички будисти са луди, това не е вярно. Не е вярно, така е. Обаче пък други хора викаха, аз познавам един будист, примерно, или един духовен, или аз, примерно, вярвам в прераждане, значи всичките са нормални, значи и той е нормален.
Това не може да съществува. Това не може да оправдаеш всички хора с един добър пример. Висшето съзнание на човека диктува ние да може да разбереме кога има изключения, кога има по-голямата част от хората, примерно, и това не означава за всичките. Това, че ти си нормален, не значи, че по-голямата част, примерно, от хората, които мислят като тебе, са също нормални. Нали? Това са едни такива основни човешки възприятия, които просто трябва да ги има, за да може ние да имаме общество. Те са жизнено важни, тези социални норми, това създаване на недопустими неща, между другото. Примерно, ние в нашите западни общества сме приели едно учение на църквата, че браковете между братовчеди не са приети. Нали? Това е основата на европейската цивилизация до голяма степен от най-големите постижения на църквата, защото освен да допринесе здравословно, то допринася и за това богатството да не се концентрира в конкретни семейства, които преди това просто се женали помежду си, нали, братовчедите и прехвърлят богатство от едно семейство до друго. Това е едно от най-големите постижения на църквата и ние сме го приели в нашето общество като нещо необходимо, като нещо абсолютно. Свободата на хората, това, че ти не можеш да поробиш някой, да го знаеш твоята къща, примерно да го поробиш, това, че има деца и пълнолетни и непълнолетни са две различни неща, че децата се пазят, че ти не може един възрастен човек, който да вземе някакво дете, което не е негово, примерно, и да прави каквото си иска с него. И дори вътре в семейството, че не приемаме родителите да се издевателстват над децата по какъвто и да е начин. Това са някакви такива норми, които са в нашето общество и те са някаква граница. Аз, както казах, че съм толерантен, както казах, че виждам другите култури, че се интересувам от тях и така нататък, аз все пак до някаква степен съм малко по-консервативен и съм малко социално консервативен спрямо това нещо. Аз имам приоритети. Родина, род и Господ. Не съм тежко религиозен, не ги налагам на другите хора, нали? Но смятам, че трябва да има тези принципи, трябва да има тези граници. И затова много хора ми писаха, че са разочаровани от мене, че не са очаквали такова нещо от мене. Трябва да го очаквате. Аз имам принципи, имам едни неща, които считам за нормални и когато излезнете извън тези нормални неща, няма да слушам оправданието, че някъде си познавате Гошо или Пешо, който прави същото и той е бил много нормален. Или че трябвало да го познавам и съм запознат с интимните му детайли или какъв цвят са му били гащите на вторник 2022 година, първия вторник в февруари, примерно. Не трябва да ги знам тези неща. Както казах, природата и Господ са ме дарили или природата, Господ, спагетеното чудовище, някой ваш Господ или предишният дух на моите предци или каквото и да вярвате. Те са ме дарили с инстинкт, с който аз мога да преценя, че едно нещо е добре или не е добре. Това не значи, че то е пълно доказателство. Аз приемам, че може сега да излезна, че не съм напълно прав. Но все пак, аз не мога да пренебрегна моя усет и моите принципи и моите граници, които съм установил и не бива да го правя. Нали? Не съм толкова арогантен, че аз да знам по-добре от природата, Господ, спагетеното чудовище, Буда, Муда или който искате. Това за мен е абсолютно необходимо ние като хора да го приемеме. Дори смятам, че тази безкрайна толерантност, която ми се говори, нали, що не си толерантен към това, що не си толерантен към това, към онова, тя трябва да има железна граница. Примерно, ние не може да сме толерантни към издевателството на деца. Не казвам, че в Петрохан още чакаме доказателство за това нещо. Надявам се, ако не пусна това видео да го няма още. Демек да не съм закъснял, но не може това да влиза също така в толерантността. Нали? Това ще съгласиме. Ще съгласите всички. Никой няма да ви каже, че това може. Така че има ги тези граници. Тези граници трябва да са ясни и да не се прекрачват по някакъв начин. Това е нормалното. Това е нормалното и смятам, че ние сме загубили поглед върху него. Загубили сме всякакъв поглед, защото хората се чувстват безсрамно да казват, примерно, нормално един възрастен човек да отиде с 8 годишно дете някъде си за някакви седмици. Нормално една майка да не вярва на детето си, когато, примерно, то му казва, че издевателства над него възрастен мъж. Не може тези неща да ги има. Не може да ги има. Не може с това, че ние примерно съчувстваме на една майка или че знаеме за един случай или че примерно не си запознат с абсолютно всеки детайл. Не може ти просто да пренебрегнеш тези социални норми, да ги игнорираш, да приключат да съществуват и ние като общество да нямаме това лепило, което ни прави цивилизовани. Между другото, защото тогава ще стане много страшно. Знаете ли какво ще стане, когато ние ги нямаме тези вярвания? Може да видите в средновековието какво се е случвало, когато не е имало тези общи норми, общи вярвания, когато всичко е било
прието, когато децата не са били свещени, когато свободата не е била свещена, когато нищо не е било свещено, нали, не е имало това установения принцип за нормалното и за свещеното в обществата. Може да видите какво се е случило. И това като нищо ще се върне, ако ние спреме да приемаме нормалното. Тези от вас, които сега ще ме напсуват и ще почнат да обясняват за духовността и за толерантността, надявам се все пак да са изгледали видеото до тук, за да сте си дали сметка за какво говоря. Нали? Че не ви атакувам персонално, че не смятам, че вие сте луди, а че просто приемам за нуждата от тези социални граници в обществото, какво сме ние, защо сме, какъв ни е морала и така нататък. А пак тези от вас, които ще съгласят с мене. Както виждате, разума, рационалното, науката, ако щете, всичко това е под някаква жестока атака в нас. Ние сме загубили усет за него. Ние сме загубили усет за всякакви ценности, морал и така нататък. И просто това трябва да ни даде сметка, че сме в войната. Войната за душата ни, ако искате да се изкажа поетично, грандиозно, така, нали. Войната за душата на нашия народ. Тя е започнала, не просто е започнала. Едни хора я водят тази война много дълго време, без ние още да осъзнаваме, че сме в такава битка. В битката за оцеляването на това нещо, на нашата ценностна система, на нашето съществуване, на нашата вяра, на всичките тези работи. Има го това нещо и опасност, абсолютна опасност е. Аз не смятам, че нашето общество ще оцелее, ако ние загубиме тази битка и смятам, че Петрохан е нашето предупреждение на къде сме тръгнали и какво ще се случи в бъдещето. Че просто трябва да се сложи една червена линия, се каже, стоп, стига до тук. Нали, тук има си приемливи неща, има допустими неща, има неща, които ние няма да приемеме, няма да ги търпиме и ще си кажеме, няма да приемем оправданието, че баба му, на братовчет му, на фризьорката му, на кучето, на тази, която го разхожда, е казала, че той е много добър човек, значи край, нали, се е тази, да пращаме децата по хижите и да правим там, да ги пращаме на по една година медитация в Мексико, в Непал и не знам си къде. Надявам се това видео да ви е харесало, само малко необикновено видео, аз не обичам така да задавам акъл или морал, обаче трябва да се говори за тези въпроси, трябва да се говори за нормалното, смятам, че е абсолютно необходимо. Правя го с ясното съзнание, че доста гняси помия изядоха и в социалните мрежи, като писах по случая, въпреки че не съм засягал жертвите, доказателствата, криминални аспекти и така нататък. Подозирам, че и тук ще стане същото, но пак казвам, някои неща трябва да се кажат. Трябва да застанеш в един момент и да отстоиш нещо. Просто трябва да отстоиш нещо. Те затова като ми говорят, ти си консервативен, ами може би съм консервативен, защото смятам, че някои неща трябва да се консервират. Другите консерватори, питайте и какво смятат, че трябва да се консервират и не могат да ви отговорят. Аз не се смятам толкова за консерватор, аз смятам, че има неща, които трябва да се консервират и трябва да се сложи, нали, да се стъпи твърдо и да се отрича всякакво тяхно унищожение, уронване. Може да харесате това видео, да коментирате вие какво смятате, нали? Особено ако сте съгласни с мене, дайте малко подкрепа, защото сигурно ще ме унищожават в коментарите. Абонирайте се към канала и ако смятате, че съм прав, ако подкрепяте моето мислене и ако мислите вие като мене, може да се абонирате в Patreon, където заедно да дадем някакъв отпор на цялата тази работа. Както винаги, благодаря ви и до следващия път. Довиждане.